Слушател от Туилин фан. Кой те посъветва да заминеш за Германия? Ти да го решиш. Защо да спре да говори? Защо да спре? Той каза, че си в Естония. Дайте му скот приема. Съветва ли те някой да заминеш за Германия, Северин? Не, не може. Как зароби телефона? Северин повече няма да говориш. Той каза вече, че си спомня. Каза и какво е станало. Кълъпа ли се само? Призна ли на някой в махалата? На телефона. Северин е нищо не бил казваш. Защо да не казва? Нищо след като вече е признал господин адвокат. Северина, признали ли някой с макалата или на отмините? На жена ти какво каза, като се прибра и тя като те видя целия въпрос? Спомняш ли си тя как реагира? На Леля ти, тя ли ти каза да заминеш за Германия? Не. Ти сам ли реши да заминеш за Германия? Или някой ние да видяхме с нея, говорихме, тя каза, че е видяла кръвта по твоите дънки. Кой обясни? Сега председа ще кажеш, че си виновен или смяташ да не казваш, че си виновен? Да, виновен съм. Кажи, съжаляваш ли за това, което се случи, което направи? Да, много съм съжалявал. Не мога да повярвам, че аз съм го направил.